И здрасти хора, аз съм Стани БГ, тук с мен са Kinder 42, XX84 гъхът и XX. Аз забравя да почна съм. Чакай. И... Аз почна. И аз съм Жокер, само че... Те с мен са Жокер или Лоуд Стевен и Kinder 42. Те си играем ХНС. Играем ХНС. Еми, какво правим? Ми да не, поне не можеш... Аз снимам. И здравейте, приятели, аз съм Kinder 42, тук с мен е Лоуд 77 и XX843 XX. И днеска снимам на Minecraft, Mini Games, KNS. И да започвам. Много ние сме почнали. Днеска като вика, това ти е първия клип, бе. Не ми е първия. Първия качен. Той имаше преди канал на Администрата. Да. Те ме познават хора. Ай, 5 секунди. Да. Ще пратя линк в То също и аз. описанието на сървъра и линк към техната страница да гледате от техната гледна точка клиповете. Да, и новия сървър, както казах. Заключим се С малко. И пасвам си и кара. Те са на ски. Аз съм скакала. Кой е мастия, бе? Вино. Целов, аз съм онова дърво. Здрасти, Целов. Ето ма, виж отляво. Ела при мен. Ела при мене. Не са тук, чакам. Газва! Ти, кой? Докато ме забележи, аз вече съм ударен. Кам ти. Ама не, аз удрях и то нещо ми залаги. Той на мен ни ладно. Удрям и ти... Ти ще го убиеш, бе. Не, хвана. Ти ще го... Аз го удрям, нищо не ми става, бе. Си, темиш, на 2 сърца съм, че. Това нищо може. Излязах от битка. Мога лесно оттърпам. Няма умра. Не дай. Ще тръгвам. То не много става. Чакай. Да. Той не в трона със сам човек, Антио. Аз не виждам никой канал. Нещо ми е бъгнато това, човек. Нали знаеш стикчето, дето ти посочва на къде да биеш. Някой ми е бъгнато, имам един квадрат огромен. Бял човек. Аз съм високо гледам Kinder. И аз- Да виждам и тебе стане. Къста, Kinder, виде ли му? Като на дървото, на къщата, бе. Давай, как Той Kinder не може да се качи там. Той е дори да не може. Ела при мене, бе. Качи се. Че, сега кажи го трябва на камчи. Здрасти. Минавам си покрай него. Бати трола, брат. Аз минавам покрай него, той не му е забелязва. Той винаги е така. Цов, качи се пак там, бе. Къде става, Тоня? Ела при мене, бе. Чакай. Ще играем с Тонев на кръг. Аре, Тонев, да играем на кръг. Айде. Аз съм... Мамо, си караш. Просто го буда на 50 метра. Ти играем на кръгчета. Аз минавам от едната страна и са гонен. Нагонен. Бегаш, бег. Умря! Не, почти. Къде, бе? Къде си, бе? Аз тук ми изчезна. Ела при мене, бе.
Мисля, че е много як. Как става човек? А човек, аз те удрям, ти над мене наш и... Ма да, се бъда човек. Бара, не мога. Откъде? Аз там само го удрям. Ай, сега го бием. Аз съм от това дърво, ти за друго. Къде? Е, го е тук. Виж как го бия. Ти го пееш, аз го бия. Ти го блъскаш, аз го удрям. Да. Не мога! Ма ти екипа сме, човек. Аз не мога да взима човек. Ме съм на другото дърво, бе. Бихлито. Здрасти! Здрасти! Мога ще едно две дърва, бе. Но така много горе гледам стани къде. Шит. What? И там да хепа. Цел, това ще ме убие. Аз го тролвам и аз. Аз го бия. Не мога да оцени, човек. Как не мога да забия, ти то ми забива, бе! Дърва покът. Човек? Амо той ще му уби. Той ми сърчи Мешо. Аз съм Мешо. Мешо е толкова удрен. Човек, това не е! Това не е наред това! Това не е наред, това. Това не е наред, това. Тонев мой, ти го биеш, бе, ти му взимаш сърца. Ти си мислиш, че не му взимаш. Не му си тук! Взимаш му. Айде, последната скора, няма да му убиш. Не, едно сърце съм. 2, 1. Не, едно сърце съм. И хора, спирам клипа. Дано ви е харесало. Що? Много кратко го направя! Абонирайте. Абе, аз си решавам. Аз ще спирам. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа и така. Чао.